Когато се плакнеш спокойно и светло огряно, и златния пясък обливаш с алмазена влага и мълком пред своята горда възлюбена слагаш венци водорасли и бели огърлици пяна. Когато растилаш с сребърни чайки обшита атлазена мантия, снела цвета на небето и сякаш примамваш от сладост на нега обзето към своята светла безкрайност, галевно разкрита. Тогава аз искам люляна над твоята бездна, в лодката гърбом да легна, очи да притворя, да сещам през клепките слънцето някъде горе и в лека забрава потънала в сън да изчезна.